Ники! Ники на плажа и се забавлява, да? А какво ще правим, мамо, сега? С греблото ли ще работиш ти? Хайде, давай с греблото. Ники днес прави 11 месеца. След месец, на 14 април, ще имаме парти. 1 годинка. Да. Но днес 11 месеца. И с мама е на плажа. С Mother's Beach. Хубаво място, приятно. Джак Бомбак, какво е това, бе, мамо? Това пясък ли е? Леле! Голяма игра с този пясък, бе, мамо. А къде е самосвала? Я виж камиончето къде е там до тебе. Не в устата. Пясъка не се яде. Чуваш ли? Па наяш се. Да те вида. Като се наядеш, се задавиш, вече ще знаеш, че той не се яде. Нали? Ето, напъха си пясък в устата, но нищо. Нека да опита. Да разбере, че не става за ядене. Пък може и да му се ослади. И Ники ще го храним само с пясък. Мама няма да мисли да готви, да прави супи и манджи. Ами ще те води на плажа и ще ядеш пясък, нали? Да, така да бъде. Не, бе! Нищо на яс. Мама трябва да влезне в действие. Да? Кой там? Айде, мама да помогне малко, че много бърка в устата.